Здравейте! Казвам се Цветомир Цонев, търговски консултант във фирма Treasure България. Искам да ви запозная с един от артикулите, които предлага нашата фирма. Това е 30 см скулптура на Хана Спарух. Тя е направена от бронз, тежи около 2 кг. Постаментът е от дъб. Изработена е по възстановка на големия художник-историк Александър Вучков. След това наш скулптор изработва фигурата по възстановката. Всички детайли по нея са ръчна изработка. Продава се в дървена кутия с кратко описание за владетеля. Хана Спарух е основателя на първата българска държава, може да бъде подаряван на хора, които са основатели на бизнес, род или идея. Той е един от най-силните ни царе. Успява да обедини българите с траки, славяни, които населяват нашите земи. Отличен стратег, мечтател, политик. Подходящ за интериор на дом или офис. Ако някога сте се чудили какво е липсва на вашия интериор, опитайте се скулптура или картина и ще усетите огромната разлика. Хана Спарух за всеки дом в България.